Здравейте хора, вие сте с Калян Михайлов и днес ще играем в футбол, ще биеме удари, дуспички, далечни. Да започваме. Ще биеме дуспа в горния десен ъгъл сега. Само да успея, не? Защото аз съм малко... Бразиле. Дайте още една. Това влезна право в пажината. Сега малко в другия ъгъл. Да видим дали ще направя пак някакви шедьоври. То отдуспане точно шедьоври, ама красиви гол. Чакайте, че топката нещо не застава. Сега още една. Атака! Гъв гол! Сега един крак свободен. Център. Външен фаут. И така сега финален удар, който ще бъде дуспа. Да видим дали ще вкарам. Целя се за второ попадение в левия горен. Но да успея. Перфектен! И хора, това е за днеска. Представям ви Изи, това е моето куче. На 10 години. Много добра. Послушна. И така. Това беше за днеска. Абонирайте се, лайквайте, коментирайте. И ще се видим в другото видео. Чао! Сега как да го спра? Ти ще го отрежеш. Добре. Ти можеш да го, нали можеш да го отрежеш? Не знам как.